Обяд в гората. Почваме с паленето на огъня с кибрития. Днес ще приготвя пълнени чушки на тиган. Пълнени чушки с яйца и сирене. Първо почистваме чушките ето по този начин. Започвам приготвянето на плънката. Натрушаваме сиренето ето по този начин. След това слагаме яйцата в сиренето и бъркаме, докато се получи смес. Трябва да се получи ето тази смес. Пълним чушките по този начин и слагаме отново капачето на чушката. Дръжката. Тиганя е сложен. Чакаме вече крайният резултат. Почваме приготвянето на пърлинките, които присъстват задължително във всеки обяд на кибрития. Тестото за пърлинките вече е готово.